Хора. Те се скараха. Хора, имам проблем. От половин час стои и гледам френски филм. Без да чета субтитрите. Защо? Защото не се сетих, че не разбирам френски. И по принцип дават само щатско кино. Субтитри не чета. Обаче, в момента по Синамакс върви френски филм. Много красив, хората пият вино в някаква градина, много приятна. С някакви, забравих как се казва, това цвета няма значение. И филма си изглежда супер стабилен. И съм толкова уморена от залата, че дори не се сещам, че гледам само картинки. И сега изтървах половината филма, не знам какво се случва. Много красиво. Както и да е. Имам още един проблем. Да покажем малко цветя. Палми, тук. Не сме на Бали, но имаме палма. Така, не е палма, това е семейно щастие. Така, имам всъщност още един проблем. Всъщност това ми е основният проблем, за който става въпрос. Другия, между другото. Между другия. Да, основният проблем беше, че днеска в залата направих лайф. И по време на лайфа се сетих да ви попитам за въпроси, някакви по-лични въпроси, които бихте искали да ми зададете, на които бихте искали отговор. Мене ми трябваха 5. Зададохте ми много яки въпроси, почти стигаме до 5 въпроса и какво се случи, естествено, аз по-мога да измисля, освен да не си заредя телефона преди отида на зала. Батерията ми умря и всичко замина на кино и когато се свана ми с ръката. Когато си заредих телефона, видях, че всъщност това нещо не се е сейвнало, естествено, и сега не мога да намеря въпросите. Да ми се ще отдолу по това видео да ми напишете въпросите, които искате да ми зададете. Ще отговоря на 5 въпроса. Така че сега в момента си напишете въпросите отдолу. И така, днес какво правих? Първо, че се оттрепах на крос тренажора. Второ, че пих 1 час кафе сама, докато чаках майчето, която така и не се натъкми да дойде. Дойде чак в 2, когато аз вече тренирах. Пих 1 час кафе. Падна ми батерията на телефона. Гледах в една точка, помислих, нищо не измислих. След това обядвах с мама, която не бях виждала от може би 2 седмици, защото е хвана кофти грипа. И толкова се бях затъжила. Хапнахме много вкусно, хапнахме салатка. Искате ли да видите какво хапнах? Много ти хубава салатка. Страхотно е много вкусно. И така стига толкова, че нацяло изтървах филма. Аз отивам додолу за трети път да си взема домат, за да си направя някаква вечеря. И, не знаете, вечеря салата. И има малко работа с режисьора. И се надявам вече утре да ви кажа датата за премиерата на новия клип. Оставям ви, откачам от глад. Знаете процедурата. Палец на видеото задължително да оставите абсолютно всички и който не е абониран за канала и се разхожда из канала ми абсолютно нелегално. Сега в момента се абонирате. За мен това означава много и много ви обичам. Днес реших да подаря подарък на един от вас, който се абонира вчера. Много ми хареса коментара, който беше оставила под предното видео и как се абонирала. Така че всеки един от вас, който се абонира за канала ми, може да очаква да му пише налично. И съобщението ще бъде много лично. И ще гласи следното. Къде живееш? На кой етаж? Кой апартамент? В ляво или в дясно? Питам. Защото искам да ти изпратя подарък. А какъв е подарък? Подарък е изненада. А в какво ще пристигне? В плик? Или в пакет? Или в кашон? Или в панделка? Изненада. Така че, благодаря ви за подкрепата. Аз отивам додолу, да си взема домат или два, или да, два ще ме стигнат. Сега ви оставям палец на видеото, абонирайте се за канала, въпросите отдолу, искам да знам въпроси, лични въпроси. И ще се видим другия път. Чао!